Хора, аз съм просто МГ и днес ще играем Майнкрафт. Нашата Майнкрафт Trollface Quest видео. Нека да започваме. Само да усиля звука. Опа. О май гад. От начало ще не почваме. Нека. Добре. Какво се прашва? Така. О, не трябваше. Добре. Така. Добре, стига. Добре, малко. Сега. Стига! Сега трябва да стане. Ето как. Добре, тук какво се прави? Какво се праше? Така. И така. Добре. Дън. Къде трябва да го сложим това? Да не на това горе, това е тръгва. Леле, ето, дете... Смешно пенце, гъмна става. Това е най-смешно, хора, казвам бе. Лети. Така в кофата. Точно така, в кофата. Така. Хе, за 3 секунди. Ма цялото за 3... What? О, мага, човек. Добре. Добре. Така. И бре. Така. Тук. Защо само един? Трябва всички. Ле, какъв ужасен рок. Направо. И какъв трол маничък. Не е нещо от публиката, бе. Толкова се върти. What? Гати грозната песен. What the fuck? Побързо отхапи, бе. Така. Аз тя ги минавам бързо. Ла. Така. Крак? О! Да. Омага, човек. Омага. Тук са трябваше надолу. Да, бе. Стига. Аз толкова лекичко го правя. За Бога. Добре, слагам го на пауза, докато го мина. Така, хора, минахме го най-накрая. С толкова
Та не разби скалата, звездата я разби. Точно така. Кой се смееш, бе? Така. Са, малко такова. Така. И бре. Добре, така. И стига де. Не е честно. И бре. Така, стана по-красива. Не е тъжно вече. Е, това най-смешно. Бейби. Бейби, бейби, бейби. И бре. Така. Давай, какво трябва да се прави? Тиете махна. Стига де. Минал го. Първо краставиците, после доматите. И най-накрая тиквите. Ох, супол. И ми го оцени, брал, бе. Че, не си добър, бе. Трепаха се. Омага. Така, усмихвай се то по телевизията, каквото и да правиш. What the? Превърна ме в кукла. Омага. Добре, това беше смешно. Добре, да още малко, още малко, още малко. Това да сплаши и мене. Малко. Така. Давай, бе, бързо. Не честно. Не, бе. Добре. Трябва да се прави, бе. Тук. Това е айфон ли? Да, това е айфон. Как не се сетил, Айде. И бре. Така. Я. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Така. Така, тръгвайте си. Чао, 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 чао. Не ви виждам, чао. Бавно, бавно, бавно. Ето го, бе. Ох, сега, бе. Добре. Тук имаме отверка, някъде още болт. Освен тези двата. В хото. Ох, колко хубаво. Дабл. Айде, почва се. Сторенето. Даже
Те се усмихват, да бе. Добре, това беше бъка малко. Така се прави. Трябва да се направи, бе. Това много мраза. Слагам го на паза, докато го мина. Така, хора, минахме го тук, сега се чудим. Така ли? Да, бе. Да, не така. О, мага! Добре, добре. Мяу, мяу. Хайде, така, добре. Са. Оп. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре. О, да. О, тук сега не знам какво се прави. Е, това трябваше да го цъкна. Краве! Що не става? Да, бе! Добре, хора. Не мога да го мина 30-тето и... Айде. Чао.